След потопа днес Созопол започна отстраняването на щетите. Падна около 300 литра на квадратен метър, което е много за тук и създава много големи проблеми. Затворен ли беше този път? Беше затворен, да. Сега? За известно време, но сега ще го отворим. По време на проливния дъжд градът остава блокиран за часове. Подпорна стена обаче разкъсани и цялата кална маса беше затворен целия път. С нощи отворихме едната страна и днеска сутринта го доизчистихме. В отстраняването на щетите се включиха и екипи на пожарната. Чистим след тези там камъните деца по улица. Пратиха на от общината да ми тръгвам. Водната стихия буквално е разцепила плаж Хармани на две. Страшничко си беше, да е много велеше, много силно и много големи потоци и реки се носеха насякъде. Имаше, да, много дъжд. Там беше избила шахтата на улицата. Даже изкъртен капак. И живяхме го по-скоро романтично, отколкото катастрофално. Така че хубав напоителен дъжд. Нека да го погледнем и от тази страна. Общината има вече изготвен проект за изграждане на канализация за оттичане при дъжд, която е стара и не може да охване разрасналия се град. Ще са нужни близо 1 милион лева, за това ще се кандидатства за финансиране от Министерството на околната среда и водите. За новините ОНЕР, Стиляна Георгиева.